Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате в момента съм минал в Hypixel и ще играеме Build Battle. Днешната тема ще бъде Yeti, Castle, Turtle, нека бъде Yeti. Фак. Фак, спрете. Така и Turtle. Добре. Трябва да направим костенурка. Така ли? Добре. Много проблемо. Така. Ще направим най-яката костенурка ever. Обаче за тази работа на мен ми трябва нещо подобно. Тъй. Принципно те са три пръсти. Ах, ще ви шибам и костенурките ще ви шибам. Какви сте вие такива същества? Ще направя една от костенурките нинджа, ама ще направя точно legit копия на костенурка. Нали, 100% legit. Тъй. Истинска костенурка нинджа. Но нямам време, what the fuck, holy shit, бързо. Така. Ох, отбърза не гледайте какво правя, някакви пълни глупости. Напрегнато ми е в момента, защото за първи път правя костенурка и трябва да я направя точно като нинджа и да е костенурка, просто много готина комбинация си избрах аз. Така. Пък и не трябва да е много дебела, пък и не трябва да е и много слаба. Просто драго на мен. Най-добрата комбинация направих. Така, нека това и бъде тумбака. Той ще бъде кух естествено, защото няма кой да го запълва. Та глупост трябва да я махна. Тъй. Така, сега тук трябва да ни направя голямата глава. Ох, помислих, че темата е крипър изведнъж и си викам what the fuck. Обърках нещо. Сега да кажа, тук има нещо грешка. Нека направим толкова висока главата. Опа. Сега ще трябва да лепна и някакви очи, които... Ще ги направим maybe много крипи, но... Не, фак. За уста ми трябва нещо. Бе, не го ли направих това, бе? Фак. Base color. Не, бе, base color трябва да бъде бял, бе. О, това за първи път. Атлер е такъв. Финиш. А, е това е. Добре. Мега яката костенурка нинджа. Така, отзад да и направим сега гърбицата. Като ще бъде... От какво да и направя гърба, бе? Fuck my life. То няма... Нещо, което ще си подхожда. Като гледам нещо малко и е крив гърба. Бива. Малко по-високо трябва да ни направим главата, за жалост. За да може да праснем ето тази черна лента, защото тя е нинджа. Не! Време! Стой да направя кенжала!
Плеска го! Добре! Успях да направя тази костенурка нинджа. Макар и не е много красива, но все пак успях да направя. Изтръпнах. Това не е за бога костенурка, аз просто няма да гласувам. Това не е костенурка, така. Тук има готови костенурки, което отново не е добре свършена работа, защото трябва да са направени костенурки. Тук имаме една мега яка костенурка, на която обаче ще дам гуд. Защото като гледаме вода някаква, краката не са и такива. Това чудо прилича на Крипър, то пич да не си объркал темата, не го знам. Или се опитал като мен, да, опитал се като мен да направи костенурка нинджа, но моята костенурка нинджа е по-яка костенурка нинджа. Това е... По-скоро ми прилича на гасеница нещо. Не знам, да, готино е, но не знам. Не ми прилича на това. Търтъл. Да, той е направил просто подвижна критичка, като гледам. Обикновена костенурка. Това се заклеем, че ще спечели просто. Това ще спечели. Ще дам епик. Но това ще спечели според мен. Епик е това. Брат, липсвам устата, съжалявам, не си гледал достатъчно Франклин. Трябва да ти купя дискове да гираш. Мале, ние колко много хора сме, бе. Еле, има са... С цвете на главата и това ще спечели. Легендари, мяу! Ако съм в топ 5, ще е епик. Така, плиз. Уху! Аре, защото е фъни, дайте ми, плиз, комент ми. Защо аз винаги мисля някакви тъми простоти, никога не ми се получава, отивам да садвам. Просто защо винаги моите най-грозното? Фак. На какво се дължи това? Какво това е? Това... О, той е направил нещо извратено. Това е от Черновил костенурка. С бонус очи. Това за бомби прича на Сфинкс. Сериозно! Няма да го сум. И сега е време да... Не е сега времето. Така. Да, те пичове са направили всички едно и също. Те вече са го правили или са гугълнали. Не знам. Просто всички са еднакви някакви. И шесто място. Добре, бях близо до топ 5. Както казах, това ще спечели и това спечели. Та... Мисля, че се представих достойно днес. Та това ще бъде всичко това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да го харесате. Да оставите един коментар и да се абонирате за моя канал, за да мислите всеки ден. Бори, чак с мен. Ще си в следващия клип. Чао!